Нарушеното водоподаване в последните дни породи опасения и коментари от наши съграждани в социалните мрежи, че това се дължи на прокопаването за водния цикъл. Потърсихме за коментар кметът на общината Йордан Йорданов. Първо, вие сте първата медия, всъщност, която ме е потърсила по създалата ситуация и казус. От няколко дни водоподаването е много слабо. На някои места от града всъщност и няма никаква вода. Това категорично не е от водния цикъл, тъй като имаше и граждани, които ме питаха, но тази авария категорично не е свързана с водния цикъл. Разговарял съм с директора на ВИК на няколко пъти във вчерашния ден, като получих уверението, че водата вечерта ще бъде възстановена в централната градска част. За съжаление обаче такова възстановяване нямаше, или поне до късните нощи вода нямаше. Получавах обаждане от граждани, които също ме питаха дали това е свързано с водния цикъл, но това всъщност е ситуация, разбира се, предполагам и отстраняват. Ситуация на ВИК Добрич, няколко аварии, които явно може би изискат или повече време, или повторно техническо наблюдение. Но така или иначе към момента, доколкото и аз съм запознат, тъй като пътувам, вода все още в централната част няма. Също така аз не приемам малко упреците от страна на някои експерти, да го наречем, в ВИК, които твърдят, че всяко спиране на водата е поради водния цикъл, което е абсолютно погрешно и невероятно. Там, където си имат проблеми и отстраняват аварии, са си техни. Там, където ние имаме скъсан водопровод или някакви аварии, те се отстраняват в деня. Един такъв пример е Балик 27. Балик 27 в събота беше скъсан, градно отклонение беше скъсано от страна на изпълнителя на водния цикъл, което до 12 часа вечерта беше отстранено и хората имаха водоподаване. Това е водният цикъл, но иначе всички други такива аварии, които преминават и в следващите дни, изобщо не са обявени от страна на звеното за управление на водния цикъл, не са наши.